Здравейте хора, днес се играем Майнкрафт с един мой приятел Димер24. Тук до мене, ако се чуви, че това е мой приятел Бере Преско. Днеска се играем да дропър. Да, на първата част. Всъщност да кажем, че сме на телефони, защото то се проличи. Да, твърде трудно се играе на телефона на дропър. И като гледате, почваме. Аз слизам. О, аз падах директно. Аз се бъгнах. И аз отседах хора. Хора, както виждате, не се виждат диамантите. Първият опит фейл. Не можем да намерим диамантите, така че няма да ги убиваме. Има някакъв ендър чест, хора, чакай да видим. Той е ендър чест да си прибираш диаманта. Добре, аз Малко ще го потърся. паднах. Някъде. То от средното. Ух! То трябва по принцип да е в средното, обаче нещо го няма. Малко съм зле. Така. Аре бе, колко път съм? То хора и аз те умирах напреди. Това е втория опит, защото първия път той се пецака. Да. О! Пада ли? До тебе. Няма ги чести, както виждате. Трябва да са в средата, обаче те ги няма. Аз къде падам? Защото и ти... Ей, поне че ни пише и колко пъти сме умирали. Да. Ух! Да го пишем. Ай, да ходим. Да го минаваме через първото. Идваш ли? Да. През да... Аз те оцелих. Ей, първо ниво минахме. Къде е първо ниво? Го първи левел мината, втори левел. Аз стъкнах трети. Райнбол. О, нищо. Оли шит. Оле, ти ми любимия мап. Без мапа. Този мап съм го... Този мап ми любимия, не знам за вас. Хора, нещо не мога да отива много напред. Аха. Оле, паднах в... Шага падна в водата. Така хора, направихме го. Малко съм зле. Ще ми падиш. Дай да потърсим честа. Честа е нагоре, не ми се търси. Ето го, аз мисля го намерих. Да. Дайте да минем втори. Мапа не ми заредил. Го второ. Ето я първо. Чакайте хора, какво? Го второ. Второ ниво дали по-лесно от трето? Да. О, той ниво го знам. Гората. Не е лесно. Това е най-трудното ниво, хора. Никак не е лесно. Цъкай бутончето. Цъкнах тебе. Значи трябва да целим водата. Как ще стане тази история? Аз не мога. Хора, то с левел няма мога да минам. Аз да го мина. Няма може. Трябва още при старта, трябва да се мушнем някак по-напред. Давай. Аз го минах го. Мина ли го? Да, паднах в водата! Верно ли? Да! Хора... Как го правиш? Да, фак. Дай. Падна дървото. Чакай бутона. Аз просто не мога да отида по към водата, не знам защо. Аз мога, ама трябва тей. Виж. Тей. Ох! Когато и за телефон е невъзможно. Трети левел. Беше по-лесен, доколкото втори. Ох. Хора, това е невъзможно за телефони. Абе, стигам се пречкал. Аха. Ще го мина. Разбрах къде е. Ей, тук, ей тъй. Не там, дето съм аз също става. Аре, бе! Хора, това е невъзможно за телефон. Гледай, аз мога отида напред. Паднах! Оле! И стъпах на синята вълна точно долу. Пускай. Хора, това е невъзможно за телефон. Това е нормал ниво. Как за телефони? Знам. За компа... За компа изи. За компа изи. Оле, за четвърти път падам долу до водата. Мъчим някъде да го видим. Хора, Оли шит! Аз знаеш къде съм? Разбрах го къде е. Разбрах го, тук. Хора, той за телефон е просто... Чата само умирани. Оли! Ама нека това е невъзможно за телефон. Аз ще го мина вече 4 пъти. Минах го. Да, бе. Да.
Долу съм. Откъде? На кое блокче беше? Средата е средата. Виждам та. Хора... Това ти нивото е било. Просто трябва да се промушиш някъде между листата. Амо средата е тук, има място от средата, виж. Да, го виждам. Ама ти защо заставаш от края? От средата заставай. Аз не заставам края. В средата също бутона заставам. Не, я малко по от ляво. Не. Да, от ляво. Някъде. От ляво, да. Е тук някъде. Да. Така, да е. Брат, нямам думи. Това е много трудно за телефон. Тук няма врата. То доста ме вързва на моят приятел. Не ме и вързало, просто колко пъти ще да влизам. Тъй, както да е. Един. Трети лева, лаги. Аз Дай да че минем за втори. трети лева го минахме, наведнага четвърти. О, не! Ооо! Ти си ости! Верно! Аре! Скъби точно. О, не! С колите! Минах го. Минах го! На мен ме залагва и можа. Тя не от тази страна, към черния блок, към черния блок. Не го знам. Ти ще го направя, аз съм на нещо не бъгна. Хора, сега го правя. Обещавам. Правя ми се. Виж, заставам вътре. Кой я виж чата? Виж чата, виж. Заставам вътре. Давай. Мина го. Чест някъде. На този левел го знам къде е честа. Хора, това го знам от компютъра. Не дей само си леква молата. Искам да вземем на 1 лева диаманта. Взе ли го? Не, чакай. Иначе хора, пише диаманти, обаче диаманти. Дай да го потърсим. Има ли нещо там? Не. На компютъра беше вътре в тази къща. Аз го взех. Взе ли го? Да. Къде беше? Другата страна. Добре, както да е, добре. Тя отиде да го прибера в Ender честа. Добре, Едно на 0 сме. Как е много? Аз имам 1 диамант. Ти 0. Не, то тук не е за такова. Взем, прибирам с диаманта. Чакай, 7-8 левел. Как 7-8? Така ми пише там. Кой левел сме? 5. Да, е го лев. Не, 5. Минахме 4, сега 5. Майншафта. Хора, гадно ниво. Не, лесно е също. Ама за компютъри. Аз на компютър едва на това го минавам. Айде дръпни се, бе. Хора. Паток. Оле, първи път ще мина нивото. Хора, ти просто е трудничко за това. Лесно е. Ей. Лесно е, аз го минах. Кавички. Един блок ми равнеше. А то е ясно. Хора, Пусни бутона. не мога. Далеко съм да поеда. Ооо! Мина го. Изчакай мамулята. Добре. Аз го минах. Да, бе! Ще потърся диаманта, докато е така. Аре, минато е. Те дай потърсим диаманта. Тъй хора, той беше сестра ми. Игнорирайте я въобще. Те минахме нивото. Нямаш диаманта, ма... Чай сега. Го левел 6. За кое ниво? Левел 6. Минаваме левел 6. И ще ползваме клипа малко. Да. Той кое е сега? Не знам. О, не. С къде умрях? Къде трябва да падне? Знам къде, знаеш къде? Долу трябва да има една вода, ма нещо трудно се стига до нея. Където вода? О, не е вода! Трябва да влезем вътре в автобуса при стъклото. Или другия автобус. Или в черния или сивия автобус трябва да влезем. То трудно е. Аз влязох! Ма, тако паднах на едни вратички. Що ме прицакали? Що ни каза, че падаме? И аз паднах в вратички. Обе! Пич, трудно ниво. Доста. Пускай. Ти пускай. Давай, аз не мога, аз съм се забил на другата страна. Влезе ли? Без малко. Аз падам. Дай са във вратички, човек. Да, знам, там падам и аз.
Един път ще падна. Аз мина. Хора! Не знам дали се видя на камерата, обаче те щях да се изхакам в той. Чакай, ма, моля те. Добре, аз той се честа. Ух. Той не ми каза, че трябва да правим паркур. Прави ли са паркур? Да. Не, то не трябва. Оле, паднах на вратичките. Не дей да се прицакваш да минаваш от черния автобус. Що? Защото там няма път. В сивия и пътя. Паднах на дървото. Вече е клипът почти 11 минути. Мой 10. О, паднах! Оцелих! Знаеш къде бях? Долу до водата му оцелих вратичката. Верно ли? Да. Тей. Ай ми го по-бързичко и да свършваме този с него. То не се оставя от диаманта в ендърчеста. Втел съм го! То не изписва. Ами, моя ендърчеста, не е твой. Сещаш ли са? Ей, хора. Помъча моят съм, виж по-просто. Дай. Нашко ми още... Ние повече от 15 минути клипи му правим тъй, че. Такос. Още един път, ако не го мина. Помъча му, знаеш как да го минеш? Последен опит. Се мъча и ако не го... Давай, пускай, давай. Не, чакай последен път. Ако не успеем да го минеш, да спрем клипа и после пак се мъча. Не, просто ти се цъкнеш табелката и аз се дойда веднага. Добре. Ай да спрем клипа вече, че. Чакай, бе. И сега да минем по нето и ниво. Оле, последен път, брат, ще го мина. Добре, пробвай последен път. И ще спрем клипа. О! Как ще... Да се Добре, вече прицака. наистина последен път това. Ще последен път. Добре, ай. Този път наистина беше последен. Чакай, не можа падна. И спираме клипа. Не можа падна. Искам цъкна. Давай, вярвам. Слезам, можах. Сега истински последен път. Тей, готово. Не можа да стане. Спираме клипа. Ти беше до нас, ай